gözleri kumatlarına maçı da Rusya koymaz. Spor Rusya. В интерес на истината, съм много приятно изненадан. Първо искам да кажа от обстановката, как професионално се отнасят. Не съм и очаквал нещо друго. Още предния матч пратихме човек, който да снима. Добре бяхме разузнали противника, но всеки си прави така сам за себе си схеми, по какъв начин, как да изглежда. И домакините разбрах, че имат така доста сериозен матч и решиха да се запазят, може би, не знам, 8 или 9 човека от основния състав. Видяхте, че ни много сериозно бяхме подходили. Абсолютно никакви ротации в нашия отбор, защото сериозно приехме матча. И това, което се случи на терена, е заради просто разликата в класите. Но като организация, мисля, че Хебър заслужава да бъде на по-високо ниво, което е в момента, и съм убеден, че с потенциала, който има, нещата ще се случат. За мача, какво да кажа, мисля, че без коментар. И искам да честита първо победата на Берое. Така, с смисъл ясно искам да коментирам мача. Неприятно е, когато се губи с такъв резултат. Още повече така, последните години, когато аз работя тук, сме свикнали сте всички ние да доминираме, да мачкаме отборите. Сега се случи същото на нас. Така поем изцяло отговорността за този мач. Така съм преценил. Това е моята преценка. Не знам дали е грешна. Искам да се извиня на феновете на Хебър за тази игра. Най-вероятно можеше да изглеждаме доста по-добре. Но спрямо класите на двата отбора, така реших да подхода реалистично към този матч. Си мисля, че може би представянето така ще ни е далеч по-добре, чисто игрово говоря, но резултата най-вероятно ще да е смисъл. Като победа пак мисля, че ще да е за Берое. Така че с оглед на първенството и целите, които са ми поставени, така взех това решение, така да проведем матча с хората, които излезахме. Но не искам да се оправдаме, това са ни моментите, възможности, с това разполагаме. Така че, пак казвам, матча не искам да го коментирам, съвсем заслужена победа, просто победите ни станаха на Хебър някакви навици. И сега смисъл от другата страна ми е доста неприятно, доста болезнено. Така за мен ще имам задачата до събота да дигна малко момчета психологично, които неминуемо отпаднаха, но трябва наистина да се научим и да губим. Всеки може да печели, така е лесно да се радваме, но видях отбора така, смисъл искам да го видя в такава светлина и да видя сега дали сме колектив и дали ще може бързо да се дигнем. Танчо, стартови състав на Хебър с 3 души по 16 години показа на футболния жаргон, че Хебър отказа да се сбори, да се създаде здравето на матч. Само среща с Панагюрище и в събота е причината и просто това, че ние нямаме претенцията на купа така определи твоето решение. Всеки може да си го тълкува за себе си, просто аз си направих една равносметка с какво разполагаме, с какъв отбор играем, направих смисъл начина, по който излизаме. Това ми е мнението за този матч. Така, момчета, които влезнаха, дадаха всичко от себе си, това, което ми позволяват ни възможностите, но до тая купа и до момента сме играли почти в такъв състав. Ползвали сме и други мачове за купата юноши. Срещу Панагюрище пак изазнахме с двама юноши, така че идеята ни е да гоним първенството и това, което може да поддържаме повече хора в оптимално състояние. Това ми беше идеята за тия купи. Просто така се развиха нещата, че в Пазарджик се озова прекалено силен отбор на този етап за нас и нямахме аргументи. Но, пак казвам, мнението за този матч си го взех аз и аз нося отговорности за представянето на Хебър. Господин Томаш, първо прави чест, че подходите абсолютно сериозно към този матч. Тази връзка иска да пита, какви следва пред вашия отбор за Купа България? Максимално високи. Не само за Купа България, а за шампионата.
ако някой си мисли нещо друго от нашия отбор, значи се е объркал много, но максимално висок във всеки един матч. Това мисля, че е начин за развитие при нас. Не ми е работа, вземам думата, но искам да защитя колегата, познавам го доста време и така, имали сме доста мачове, един срещу друг и съм губил, но досещам или усещам по-скоро така в вас, местните журналисти, едва ли не, че сте обидени. Много е трудно да бъде човек реален. Обаче, когато бъде реален, когато се устоява нещата, когато ги казва с истинските така стойности и се аргументира за това нещо, това е само за уважение. Аз съм убеден, че ако домакините бяха излезли с състава, с който разполагат, нещата щяха да са коренно различни на терена. Но вярвам, че пак ние щяхме да бъдем крайни победители. Освен от физическа умора, има психологическа. Обстановката ще бъде и друга по трибуните, но това, което колегата е направил, трябва да бъде за уважение. От ваша страна, защото той се носи отговорността и той е преценил по този начин. Аз искам да ти питам нещо друго. Ти така маркира темата, която според мен е далеч по-важното. Сега наистина нямаше да е 1-6, ще да е 1-3 или 1-4. Това няма никакво значение. Имаш ли ти инструментарно, защото това е най-голямата загуба на Хибър, ако не ме лъжи паметта от възстановяването. Имаш ли инструментарно, с който може да вдигнеш духа на момчетата? Еби, ще се опитам да ги вдигна за събота. Това не е мача. Ще покаже времето. Не мога да обещавам неща, които... Такава загуба тя... Извинявам се много. Първо, може ли вашето име? Защото... Да, искам да се казвате имената, за да знам с кой говоря. Нали, защото гледам, че правим пресконференцията заедно. Аз в момента сега не съм адвокат, но първо никому не уважение към този треньор. Ей, хора, научете се да уважавате. Нещо като други въпроси към мен имате? Да, аз съм усетил погълно. Вие, господин Томаш, предстои ви гостуване трето в рамките на 8 дни на Дунав Русе. Как ще подходите към този мач, след това, че и в днешния мач вие сами обрявате, че не направите почти никакви ротации в състава си, ще успеете ли да подготвите така игра? Ще кажете, сигурно ще стане работата, но все пак предстои ви гостуване след 4 дни на Дунав Русе. А Барон от този момент изглежда по-колеби в представяне си именно при гостуването. Мисля, че има достатъчно време с оглед на така, физическите качества, които ги възстановим. По-важни ще бъдат психологическите, които програмата така сме направили, че утре ме възстановяваме, на следващия ден имаме тимбилдинг. Мислим доста върху това, което ни предстои. Един доста сериозен матч срещу противник, който също е оправен до системата. Но ние имаме всеки един матч една цел. Ние излизаме само за победа. Така че не се предснява това нещо. Не само е моя работа, е работа на футболистите да бъдат професионалисти, да се възстановяват. Сега методите, които ние ще подходим, ще бъдат малко по-различни и се надявам да отидем да изиграем един стойностен матч и да победим. Още един въпрос от добрите. Райнов или Ролан Кан ще бъдат ли готови за матча сега? Много трудно, но по-скоро Райнов има по-голям шанс, отколкото е Ролан. Ролан се прибира в момента в Холандия. На възстановяване, прибира се края на седмица, много е по-добре, преди мача говорим с него, но е доста специфично място, където има разтежение в мускула, така че може би за този мач ще отпадне. Георги Арбилашки получи травма. Да, това е така лошото, което се случи от този мач, но така е риска на професията, по най-бързия начин още утре имаме така изследване, ще се опитаме да го вдигнем, ще видим първо диагноза каква е и оттам нататък да отговорим адекватно на ситуацията. Някакви други въпроси, господа? Още един път апелирам. Треньорството в България е сериозно много ниско. Вие, като журналисти, аз ви уважавам, затова съм тук пред вас, за да си свършите работа. Но вие също трябва да уважавате, независимо как се казва аз или този човек. Моята работа е да издигна треньорството на пьедестал. И вие трябва да помогнете за това. С нужното уважение го казвам към вас. Всичко хубаво, приятна работа.